У нас е така. За да стане това, една от причините е течът на съседни покривни и повърхностни води у нас от 1995 година. Община Габрово толерира собствениците и даже след влязло в сила съдебно решение за премахване на незаконно построени стълбища, уширение на тераса и метална покривна конструкция над тях, започна процедура по узаконяването им. Чаках 10 години съседите да изпълнят решението на съда, обективирано в изпълнителен лист от 17 юни 2000 година и на основание протокол за определено действие на съдия-изпълнител от 22 януари 2001 година, лятото на 2010 година, предприех действие за предотвратяване на оводняването ми, като започнах да изпълнявам вместо длъжниците съдебното решение. На 17 май 2010 година те подават жалба в РДНСК Габрово, че се събаря дома им, спестявайки факта, че се работи по изпълнително производство, и РДНСК веднага реагира, нарежда да се прекрати дейността, но тъй като изпълнително производство се прекратява с решение на съд, а не с нареждане на началник РДНСК, продължихме работа и подадох жалба в съда против нареждането на РДНСК и съответно жалба в Инспектората на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Съдът излезе с решение номер 18 от 9 май 2011 година и потвърдило го определение на Върховен административен съд 12822 от 10.10.2011 година, с което отмени като незаконосъобразно нареждането на РДНСК Габрово. Инспектората на Министерството на регионалното развитие и благоустройството изпрати жалбата ми в дирекция Национален строителен контрол. Оттам тя беше препратена в РДНСК Габрово да разрешат случая. И я решиха така. Обявиха оградата ми, която е на повече от 80 години, за новопостроена, и развиха бляскава дейност. Създадоха констативен акт с невярно съдържание, въз основа на него последва заповед за премахване, наказателно постановление за глоба 1000 лева и се наложи да се обърна към съда, и в момента имаме все още висящ съдебен процес. Местоположението на оградата ми в момента, отразено в скицата към констативния акт на РДНСК, напълно съвпада с местоположението й, отразено в извадка от застроително-регулационния план на квартала от 1984 година, от скици, създадени от община Габрово и служба Кадастър от 1997 година, от 2010 година и тахиметрична снимка от 2000 година. Материалите й са същите: 5 бетонови кола, забити в земята, на които с цел е завързана оградна мрежа, въпреки че за да се направи предвидения по изпълнителен лист бордюр в съседния имот до границата, за да не идват съседските води у нас, се наложи при направата на бордюра, който е предвиден по изпълнителен лист, оградата да се дръпне временно към нас, за да се даде фронт за работа. Но старшият експерт на РДНСК Габрово, инженер Йотка Станчева, упорито твърди, че може да се работи при опъната мрежа и
След като сме преместили оградата навътре, за да се даде фронт за работа и след това сме я върнали на местото й, значи направили сме нова ограда без необходимите строителни книжа, съответно констативен акт, заповед, наказателни постановления и покани за премахване, доброволно и принудително. Обявиха жилищната ми сграда, която получих наследство след смъртта на майка си през 2003 година, за незаконна и неузаконяема, описаха невярна, несъществуваща ситуация, подмениха и издаденото от община Габрово разрешение за строеж със строителната виза, дадоха становище, че е трябвало да се разшири на запад, въпреки че на запад е чужд имот, че извършеното строителство е в отклонение от издаденото строително разрешение, че надзидът на таванския етаж е 165 см, а той е само 148, начертаха скици, които не отговарят на действителността, в които е пропуснато и застрояване, съществуващо от 1927 година. Последва заповед на началник РДНСК СЦР Русе за премахване и съответно последва висящ съдебен процес. Въпреки че строителството е извършено в периода 1992-1993 година и се е произнесъл с решение номер 100 от 3.6.1995 година Габровски районен съд за него. От събраните по делото доказателства се установява по безспорен начин, че строежът е извършен в съответствие с издаденото на собствениците на имота строително разрешение, че не е излязъл от обема на старата къща, решението е окончателно, не подлежи на обжалване и е добило законна сила на 3.6.1995 година. Всякакви становища и констатации тук са неуместни, противоречат на влязло в сила съдебно решение и по закон то е задължително за проверяващите органи. Обявиха в констативен акт номер 34 от 16 август 2010 година, че извършеното по изпълнително производство е строеж от 6-та категория без разрешение на основание член 137 от ЗУТ. Въпреки че извършеното е без основание по ЗУТ и не съответства на нито една точка от член 137 и представлява ремонт, за който не се изискват никакви строителни книжа. Подменена е плочкова тротоарна настилка, която беше с наклон към нас, с бетонова, със съответния наклон, за да се изтича водата в двата сифона, които са заустени в стара, минаваща през двора канализация от 1939 година и е направен бордюр 15 на 15 см до границата на имота, за да не могат да преминават съседските води у нас. Въз основа на този констативен акт последваха заповед за премахване и глоба за извършителя на строежа в размер на 5000 лева и последваха и жалби в съда. Оказа се, че Административен съд Габрово обслугва властимащите, община Габрово и РДНСК Габрово и пренебрегвайки всички доказателства, от които е видно, че заповедите са незаконосъобразни, издаде абсурдни решения, потвърждаващи заповедите на РДНСК. Въз основа на тях последва и покани за доброволно изпълнение и принудително премахване на оградата ми и направеното по изпълнително производство. Съответно подадох жалба в съда още на 22 юли 2010 година по член 1 от ЗОДОВ и в момента, когато делото беше във Върховен административен съд и имаше висящ съдебен процес, дойдоха служители на РДНСК, тези, които са създали актовете с невярно съдържание, инженер Йотка Станчева, инженер Ненчо Богданов и Лунка Карайванова и с наели ловешка строителна фирма започнаха да рушат. Айде снимам. Само моля те, не ми руши оградата. Няма да ми рушите оградата. Оградата няма
казвам на български. Остава. Да. Тя няма нищо общо с бордюра. Няма, да. Тъй. Зависи. Моля? Ама те с ограда остава. Та с ограда си отделна. Между другото, успяха да разрушат и оградата ми, срязаха мрежата, счупиха бетоновите колови, килнаха останалите. Всичкият сняг от покрива на съседите, от двора им претопенето дойде у нас, влагата се увеличи неимоверно много и при всеки дъжд всички води отново ще идват у нас. След като се стопи снега, се видя и резултата от действията на РДНСК Габрово. Дворът на съседите е разбит. Те минават през руините, а бетоновата настилка и бетоновия бордюр не съществуват. Оградата ми е полуразрушена, за да не минават кучетата ми, се наложи да поставя ламарини, с които да закрия дупките. Образували се под нея. Тухлите ми вече втора година не мога да подредя на мястото им до оградата. При всеки дъжд всички води отново ще идват у нас и стана така, че административен орган със своите действия елиминира направеното в изпълнение на съдебно решение. Кой ще оправи двора на съседите и кой ще направи така, че водите да не идват повече у нас, тъй както е постановил съда.